Добре дошли, мили, любознателни момчета и момичета, в светлинния семинар, с който ще продължим нашето пътешествие и ще опознаем способностите и възможностите на човешката душа. Надявам се, че сте приготвили вашата светлинна чаша с вода или чай, кой каквото предпочита. Вашите светлинни атрибути: тетрадка, химикал, за да може да записвате най-важните неща. За дамите също да напомня, много важен светлинен атрибут, това са нашите поли и рокли. За мъжете по възможност, това са широки панталони, широки дрехи. Избягвайте да носите тесни дрехи. Те не позволяват на кожата да диша и да има естествен обмен в клетките, получава се едно задушаване, независимо каква е материята. Затова широките дрехи са за предпочитане. Особено когато ние работим с а, нашите божествени дарби, е добре да сме облечени в широки дрехи, които да тече енергията спокойно и плавно през нас и те да не създават този ефект на запарване или един вид, си го представете като ам, точно като вид инкубатор на затопляне на тялото. Нали, зимата, да, но вече влизаме в един сезон, който става и по-топло. Разбира се, вие, особено април, е най-добре да носите блузи с дълъг ръкав, дълги полирокли, панталони. Не бързате дори да е топло да се разсъбличате, но нека да бъдат просто с широка кройка. Това допринася за по-пълноценно протичане на енергията, космическата енергия през вас. Така, по време на днешния светлинен семинар ние ще разгледаме няколко много важни теми. Опорните точки ще бъдат темата за асамблиращата или събирателната точка, какво представлява тя и как да работим с нея съзнателно. След това ще говорим за фокуса на самурая и за развиване способността на третото око да работи в различен режим на работа на по-високи нива. Също така ще говорим и за колективното съзнание. Освен това ще ви дам една светлинна техника, с която вие ще може да повишите, даже не една, а две, дори и повече мога да спомена, но за колкото стигне времето. Но две със сигурност ще ви дам много мощни техники, с които може да повишавате вашето силово-честотно поле. Едната е да работите с всяка чакра, всеки силов център, който всъщност е център за обмяна на енергия, на силово-честотна енергия с околния свят. И тя е светлина енергийна техника, а другата е свързана с музиката и с словото. Силата на словото като инструмент за въздействие върху човешкото съзнание и как вие да се научите да чистите пространството около вас и да го настройвате вие на честотите, на които искате да трептите, т.е. на по-високи честоти. Всичко зависи от вас, нещата са във ваши ръце. Аз само ще ви дам напътствията и насоките. От тук нататък също и техниките за работа. От тук нататък искам да напомня само да си задействам моя светлинен атрибут, пясъчния часовник, за да се ориентирам във времето. Искам да напомня и да подчертая с дебела линия, ако искате си го запишете. Ние сме тук. Човешката душа се превъплъщава в човешкото физическо земно тяло с две основни задачи. Първата е да изчисти от себе си всичко ненужно, което й пречи, целият натрупан багаж, за да се усъвършенства и да върви нагоре по спиралата на еволюцията на човешката душа. Това е второто нещо. Първото е за да се чистим
И второто е за да се развиваме и усъвършенстваме. Това са двете основни задачи, поради които сме тук на тази планета Земя. Много мистици, учени, духовни учители казват, че планета Земя е като вид чистилище, че тук се намира и ада, и рая на Земята. Тук. И всъщност ние ги създаваме с силата на намерението и работейки с нашите божествени дарби, ние може да създадем а, светлинно поле, което да трепти на райските чистоти. То да е толкова миротворяващо и да дава толкова спокойствие и радост и умиротворение и лечение, ако щете. Това са райските трептения. И обратното може и да са тези, които са с най-ниска чистота на трептене, които са подвластни на така наречените тъмни ниски иерархии. Днес ще говорим за тъмни иерархии, светли иерархии и взаимодействието между тях. И това е една много интересна тема. Също така ще говорим и за болестите, какво представляват те. Доста ще ви се променят представите на повечето от вас. Други може да се запознати с тази тема и да са стигнали до това просветление за болестите, но това е нещо изключително хубаво, което ще надгради вашите представи, какво представляват те и защо съществуват изобщо, защо ни се дават. Т.е. болести под това наименование включваме всички разположения на нашето физическо, психическо, духовно, ментално, емоционално тяло. Така, ще започнем, т.е. ще започна от това, което аз ви дадох във вашата виртуална учебна папка. Това са 40 дни за чистене на програмите на егото. Това са егопрограмите, които ни пречат да се развиваме и да разгърнем нашия божествен потенциал. Също така направих тест, като обединих специфични утвърждения, ги обединих в този тест, за да дадат една цялостна настройка на дух, душа и тяло, може така да ги наречем, за да се получи триединство и в същото време синхронизация с висшия божествен план и влизане в потока. Тоест, влизането в потока всъщност то ни помага да се синхронизираме с висшия божествен план и да получим ясни прозрения и виждане какъв е нашия път в живота, какво ние сме си заложили в нашата съдба. Тъй като човек създава една голяма част, твори, създава, кове своята съдба. Но 25% от съдбата на човека е предопределена. Тя се определя преди човек да се роди. В какво семейство да се роди, с какви родители, това душата също го избира. Сключват се споразумения с душата на майката, душата на бащата, братя, сестри, също така партньори в живота. Избира се какви да бъдат, каква да бъде професията, може да е повече от една професия, с какво да се занимава тази душа, за да се усъвършенства. Тя може да има много дарби, но точно кои ще развие, върху кои ще работи, се залагат тези 25% от съдбата, която е предопределена. Останалите 75% ги ковем ние, ги създаваме ние. Ние сътворяваме нашия живот. Най-вече трябва да се научим да работим с силата на намерението, когато сме в потока на божествената любов и в синхрон с божествения план. С силата на намерението ние с лекота можем да се движим напред и да постигаме с лекота и резултатите, от които имаме нужда, за да се развиваме по пътя на усъвършенстването и еволюцията на нашата душа. Така, сега, тук ще включа темата за болестите. Какво представляват те? Колкото са неприятни, тежки, понякога обременяващи, понякога ужасно изтощителни, страшни, обсебващи, ако щете, за хора, които имат много страхове, най-вече имат страха от смъртта, болестите могат да бъдат обсебващи. Те получават дори такова състояние, в което постоянно се страхуват и за най-малкото неразположение на тялото, че са болни и отиват на лекар или взимат лекарства. Нали? Това са вече крайни
а, край, крайни случаи, които са тежки, но нека да видим същината на болестта, какво представлява тя. На всички вас ви се случва, когато настинете, нека да вземем този пример, или вирусна инфекция. Какво се случва с нашето тяло? Жизнения статус рязко намалява, ние се чувстваме а, безсилни, на физическо ниво не можем да бъдем дейни, липсва ни тонус, а, тялото иска да лежи, да е в покой, чувстваме болка и неразположение в цялото тяло, може да чувстваме напрежение в мускулите, но всички тези състояния на тялото ни се дават, за да ни настроят. И тук ще говорим за асамблиращата точка или събирателната точка. Аз ще използвам събирателната точка или вниманието да се насочи, т.е. фокуса на вниманието на нашето съзнание да се насочи в друга посока. Т.е. ние примерно работим, живеем по едни установени правила, имаме специфично работно време, имаме задачи всеки ден, било в къщи, било в работната среда. И така, ежедневието ни е наситено с задачи, с ангажименти. Изведнъж ни стоварва състояние на настинка. Стоварва ни, лягаме и трябва да почиваме, да си обърнем внимание, да се лекуваме. Така, фокуса на вниманието се премества. Това ни се дава, за да насочим вниманието навътре към себе си. Първо към тялото си и след това във вътрешния си свят. Какво се случва в душата на човек? Обикновено, когато човек боледува по-дълго време и се остави на този процес да влезе и в пълен покой, не само на тялото, той, ако няма съпротив в себе си, що сега боледувам, искам да се излекувам, това лекарство не помага, сега ще опитам другото, сега ще отида на друг лекар, сега ще изпитам нова рецепта или какво ще. Това е бунта на душата, това е егото. На всяка цена иска с всичко, което прави той да се излекува. Но този процес трябва да знаете, че той се дава и с више. Той не зависи само единствено от нас и нашите действия. И трябва да осъзнаем, че той ни е даден за да пренасочим фокуса на нашето внимание към себе си. От външния свят, от задачите, ежедневието, работата, семейството, навътре към себе си фокус. И тогава ние може да видим какво не е наред там. Кои са онези неща, които ни тревожат. Може да стигнем до много ясни прозрения и просветления, какво е нужно да променим. Това е когато се отпуснем наистина, това състояние ни вкарва в потока на божествената любов. Когато ние спрем да се съпротивляваме на болестта, тя ни се дава, за да ни спре, да каже стоп, машина, ако щете, защото ние се превръщаме в машини, т.е. за работа и за изпълнение задача след задача, задача след задача, и в ума непрекъснато има задача след задача. Дори задача е кога ще почиваме и как ще почиваме, и плана за тази почивка пак е задача. Всичко се превръща в задачи. И ние не можем да творим спонтанно, не можем да творим интуитивно, не можем да творим чрез силата на чувствознанието, която ни ста. О, сега ти е време за почивка, независимо какви задачи имаш днес. Дай си един час и излез навън, разходи се в един парк или в градината, направи нещо, работи с цветята. Просто остави всичко и си дай време да излезеш от този процес на ума и влез в процеса на вътре усещането за душата и за вътрешния свят. Това е изключително важно. Така че от тук нататък ви имате един много важен ключ. Гледайте на всяко заболяване и физическо неразположение като стопиране на това, което правим до момента и обръщане на внимание към самите себе си. Какво всъщност се случва в нашата душа? Какво е нужно да променим? Та дори на разположение, болки в гърба, колко неща ни карат да промениме? Значи да промениме посоката на пътя. Ние отиваме на масажи. Иначе не се сещаме за масаж. Да, имаме болки в кръст, но когато силно заболи, чак тогава отиваме на масаж. Или отиваме на минерални бани. Или пък правим някакви детокс, полезни неща, свързани с нашето тяло. Едва когато усетим силните симптоми, когато ни се стовари, тогава избираме пътя да си помагаме, да си помогнем. А то процесът е започнал много преди това. Тоест, тук имаме едно изпускане на баланса и е много важно във всеки един момент да усещаме тялото си и душата си, какви са
потребностите и на тялото и на душата и да вървим в синхрон с тях. Няма как да се синхронизираме с божествения план и да вървим в потока на божествената любов, ако ние не сме в синхрон с нашето тяло и с нашата душа. Това няма как да стане. Това е като в математиката. Задължително условие. За да се изпълни тази задача, е нужно първо да сте в синхрон с вашето тяло и вашата душа. Тогава с лекота ще влезете в потока, ще си видите движението напред, ще манифестирате много лесно събитията, които са ви необходими, било в професионален, било в личен план, защото вие вече ще имате яснота какво точно е нужно да направите. А за да се постигне това нещо, първо трябва да направите тази синхронизация. Така, това е... да, още нещо искам да добавя и ще го добавя в учебната папка. Ще ви добавя активна връзка към 7-дневната програма за изчистване черния дроб и жлъчката. Тези от вас, които не се правили, горещо я препоръчвам да направите още в самото начало на 40-те дни, които вие започнете работа върху себе си. В самото начало направете и тази програма. Или когато ви усетите, че сте готови. Може да прочетете, там ще се запознаете с моята история, как аз се превърнах в човек, който не се храни с месо, с млечни продукти, в днешно време не се храни с захарни изделия, поради ред причини. Но аз всъщност го споменах в миналия светлин семинар, така че менюто доста ми се е изменило. Вие ще научите основните причини, които съм сигурна, че голяма част от вас ще ви докоснат. И може би ще ви пренастроят на други честоти. Сами ще си вземете решение как да се пренастроите вътрешно, за да помогнете на тялото си да премине в един нов режим на ново енергийно-частотно трептение, защото на нас изключително ни е нужно повишаване на силово-частотното поле. В момента Земята променя много бързо. Силово-частотното поле го изкачва в стотици херцове нагоре. Сега не мога да цитирам точно, но мога да споделя. Да, ще ви споделя една статия, която е свързана с това как се изменя и магнитното поле на Земята и нейното силово-частотно трептене през последните 20 години. Това изключително много ще ви отвори очите. И представете си, ние живеем на майката Земя. Ние трептим на тези честоти, тя ни ги предава. И ако ние не сме достатъчно изчистени, започват болестотворни процеси, за да се изчистим, защото чрез болестите ние се чистим, чрез болестите ние се спираме, за да променим нашия път. Болестите ни спират, за да ни покажат нещо грешиш, не вървиш по твоя път. Има нещо, което трябва да се изчисти. И ти трябва да намалиш темпа и да се вгледаш в себе си. Не случайно съм избрала и днес темата за есихазма в българските духовни школи, защото там изключително много се говори за силата на мълчанието, покоя, умиротворяването. Те са начин на живот. Подготвила съм ви една статия. Да, ще навлезе малко по-дълбоко в тези води, защото това е част от нашата духовна съкровищница и е много важно да черпим от нея. Тя ни дава такава огромна, гигантска сила. Просто аз съм го изпитала върху себе си, защото последните години изучавам 6 велики духовни школи, които са минали по нашите земи. И съм взела есенцията, най-важното. И то се препокрива от школа в школа, школа, така да се каже. Най-важното остава, но то е с вид надграждане. И е изключително интересен процес. Предстои да издам и книга, която е точно свързана с 6 велики духовни школи по нашите земи. И там целият този път ще бъде описан. Изключително надграждащ, би го нарекла, светлинен материал за четене. Така че това предстои. Сега продължаваме с събирателната точка. Само. Да. Директно ще ви дам техниките, защото само чрез техники, т.е. чрез практико приложена дейност, вие може да усетите какво представлява тази събирателна точка. Това е способността да преместваме нашето внимание,
фокуса на нашето внимание. Българската дума за фокус е съсредоточаване. Съсредоточаване. Представете си какво възниква в вашето въображение, чувайки тази дума. Съсредоточаване означава нещо, което тече в една посока. В айкидо практиката, там духовното учение на айкидо говори за ки, универсалната енергия и че ние трябва да се научим да работим с нея, да сме едно цяло с нея и да променим, че тя тече през нас. Тя тече, представете си, от тук през коронния силов център на третото око, очите ни, цялото ни лице, всички енергийни центрове надолу, цялото ни тяло тече и ние я трансформираме чрез нашето тяло и я излъчваме. Според това, което ние съдържаме в тялото си, ние излъчваме. Колкото по-чисти сме, толкова по-ярка светлина, толкова сме по-осъзнати, толкова по-плавно се движим напред и толкова по-с лекота се случват всички събития, от които ние имаме нужда. Така че на първо място има нужда от почистване на всички тела, на всички нива, за да можем да съветим на по-високи честоти, да излъчваме по-високи честоти и с тях ние можем да променим околното пространство и всичко живо около нас. Тоест, тази светлина, тя е лечебна, тя е трансформираща, тя е преобразяваща, българската дума, тя дава всичко, тя е животворна, тя дава светлина и живот и топлина, ако щете. Как като превръщаме се в слънца. Можем така да наречем себе си. Слънце, което свети, топли, съживява около себе си. В това се превръщаме. Затова е изключително важно да работите тези 40 дни, за да изчистите най-вече емоционалния товар, да изсипете вашия кристален съд, който е пълен с мътилка, с емоционалната отрова от травмите на миналото, да остане празен, за да го напълните с енергията на благодарността. Тогава ще трептите на съвсем други честоти, ще излъчвате много по-ярка и чиста светлина, която е животворна, която топли, която ви кара да трептите на по-високи честоти, да сте в състояние на радост, на благодарност, на любов. Това е пътя, светлинния път между земната и божествената матрица. Всичко е свързано с чистене на всичките нива, които съм ви дала до тук. Така че да започнем с тази енергийна практика. Само извинявам се преди това. Да. Добре. Знаете, всяка енергийна практика е нужна много финна подготовка. В рамките на няколко секунди това става, нищо сложно не е. Отпускаме тялото си. В случая трябва да облегнем гърба, да усетим как отпускаме раменете и врата най-вече. Отпускаме цялото тяло, така че да усетим как натежава в стола или на дивана, където сте или където се намирате. Просто то натежава и дишате дълбоко и равномерно с диафрагмата. Ако ви успеете дори за няколко секунди да изключите мисълта и да останете тук и сега, отвъд чувството за тяло, тук и сега, концентрирайки вниманието върху третото око, някъде между очите, в областта на веждите, точно там фокусирате вниманието с затворени очи, дишате дълбоко с диафрагмата. Вие може да влезете за секунди в това тета състояние, което ви вкарва директно в поток. И вие ставате чист проводник на космическата енергия. Вие сте преместили в този момент вашата събирателна точка в състоянието, в което и постигате състояние, в което сте в поток. Това е. Техниката е много простичка, но нужно човек да практикува,
да практикува известно време, за да я постигне. И така, когато влезне в това състояние, ще работим с ръцете. Виждате, това е повърхността на дланите. Те са ни мощни излъчватели, които ние ще разтъркаме, за да намагнетизираме нашето енергийно поле и да създадем една светлинна топка от енергия. Светлинна топка от енергия. Също ще работим с силата на визуализацията, въображението, с силата на намерението. Сега, когато усетим, че достатъчно много то се наелектризира, когато усетим топлина и стръпване, в следващия момент много внимателно започваме да доближаваме дланите си по този начин. Ръцете са абсолютно отпуснати и на нивото на сърдечната чакра. Усещате как ръцете са ви леко изтръпнали, има иглички в дланите. И вие ще усетите също едно енергийно поле, което има своето особено чувствително поле върху самите длани. Дишайки дълбоко, ние можем да оголемяваме вътрешното пространство на тази светлинна топка. И тя става все по-голяма и по-голяма. И всъщност, черпайки от космическата енергия, която минава през нас, ние оголемяваме това светлинно кръгово поле, тази сфера, тази светлинна сфера. Оголемяваме я. Докато правим това, насочваме вниманието си върху гръдния кош, точно по средата, където се намира тимусната жлеза, или там, където е областта на сърцето, но в центъра на гърдите, горната част към тимуса. Насочваме вниманието си към тази част и навлизаме в това светлинно поле от зелена светлина. Потапяме се в него, за да усетим дали има закачени тъмни символи, които пречат на тази чакра да работи пълноценно, да работи на пълни обороти. Целта на тази светлинна топка, която ние намагнетизирахме и заредихме с лечебната космическа енергия, е да я внедрим точно в зелената област на сърдечната чакра с много плавни движения. Става по този начин. И визуализираме как там всичко се променя за части от секундата и всички нечисти символи, куки, нишки, възли енергийни, които пречат на това светлинно пространство да излъчва мощната енергия на сърдечната чакра. Всичко това се стопява и изчезва. И започва да трепти на по-високи честоти, като става все по-наситено зелена. Ние интегрираме и на български внедряваме тази сфера вътре. Можем и да заглаждаме дори. Заглаждаме с тези подобни движения. Заглаждаме и визуализираме едновременно. Много е важно дишането през целия процес. Защото вие, чрез дишането, сте като една помпа, вие
поемате прана или тази универсална космическа енергия с всяко дихание. Всяко вдишване вие зареждате. Всяко издишване разреждате. И така. Когато усетите, че светлинното пространство е заредено, вие сте приключили с този енергиен център. Тази светлинна техника може да използвате за всички светлинни центрове, т.е. силово-чистотни центрове, нека да ги наричаме силово-чистотни центрове или чакри, като по същия начин визуализирате самите цветове, като коренният център е с червения цвят, а сакралният център е с а, оранжевия цвят, слънчевия сплит е с жълтия, гърления е с синия цвят, третото око е с аметистовия цвят, отгоре с бял и розов цвят. Коронния енергиен център. Така че препоръчвам тази техника, ако вие почувствате напрежение, особено в областта на главата, тежест, неприятно чувство, главоболие, направете го с коронната чакра, направете това зареждане. Това е светлината техника. Тя е много простичка, но е нужно и да практикувате, за да може да се получи пълния ефект. Повярвайте, много е простичко това нещо. Предадено ни е на цялата група от курсисти и мои колеги в Австрия, в академията. И там просто първия, втория, третия път най-много, практикувайки, всеки успя да го постигне със себе си. По същия начин ние може да работим и с човек до себе си, който има някакъв проблем. Ако му е тежко на душата, на сърцето, тук означава, че е в нискочастотното трептене. Означава, че тъмните иерархии черпят от него. Той отдава енергията си и те смучат от него. Значи тази чакра, тя не свети или свети много слабо. И чрез тази техника вие може да внедрите в него едно светлинно лечебно кълбо точно на това място и той да се успокои, дори може да заспи, когато го направите. Но разбира се, с него позволение. Той трябва да е съгласен да работите по този начин с него. Разбира се, още едно много важно условие да питате духовния свят дали е позволено да работите с него. Аз съм дала такива светлини техники още в 5-я курс за отключване на лечебната дарба и метода Дагас за лечение от разстояние и преобразяване от едно състояние в друго. Независимо дали човек иска да работи със себе си или с друг човек, винаги трябва да питаме духовния свят дали е позволено да се намесваме там. Ако има зелена светлина, това означава, че този човек си е научил урока, поради който той е получил това, неразположение или заболяване. Ако обаче не ни се дава зелена светлина, тогава по-добре да не работим с такива техники, а да оставим човека да се научи урока и да получи своите прозрения. Защото когато ние боледуваме, целта е да получим определени прозрения и различно разбиране за нашия живот, за пътя на душата, за потребностите на душата, за потребностите на тялото. Аз мога да кажа, че през последните години много рядко съм боледувала, но по време на COVID-пандемията имах 3 пъти COVID вирус. Аз и моя син го преминахме, но сравнително леко. За 3 дни с един спрей с алоe вера, с много чай, с много почивка, покой. Просто бързо преминахме през това, слава Богу, и без никакви последствия. Но това отново си спомням, че при двамата, при мен специално, 3 момента бяха ключови да се спра от начина, по който аз така целенасочено работя в някаква посока и се изтощавам страшно много, без да го съзнавам. И всъщност COVID, без товарване на място, ми казва: топ, сега ще почиваш, сега ще релаксираш, сега ще пренаредиш 3 дни, ще бъдеш покой, ще пренаредиш всички събития от тук нататък, ще направиш ще въведеш нов темп на работа. Ново темпо в работата, здравословно темпо на работа, защото това преди не е било здравословно.
И всъщност и трите пъти съм благодарила за тези състояния, защото са ме пренастройвали на други честоти. И това се случва с всички. Всички вас се случва, когато ви имате неразположения. Целта на тези неразположения, те се дават от висшите иерархии, болестите, всички тези неща, които ние страдаме, нали, тук на Земята, се дават с цел уроци, да се пречистваме, да търсим и да намираме пътя да пречистим себе си. От всичко ненужно, от товарите, от замърсяванията, които сме натрупали в себе си. Най-вече в днешно време законите, които са действали преди 100 години, примерно, те вече не действат. Днес действат различни закони тук на планетата Земя. Всичко е променено. Ако преди 100 години е било жизненно важно хората да се хранят с месо, месото е давало сила за да се гради, за да се строи, за да се работи в фабрики, в предприятия и така нататък, е било здравословно да се яде месо, то в днешно време то е нещо изключително здравословно. И то ни връща назад. Ние живеем с 100 години напред в ново време и планетата Земя а, тя ни потиква ние да израстваме заедно с нея. Ние да вървим заедно по този еволюционен път тук на Земята. Затова са нужни нови правила. Новото правило е здравословно е да не ядем месо. Ето това е, което мога да кажа. Не само личен опит, от опита на много случаи в моята практика. Хора, които преминаха от ежедневно хранене с месо до много рядко хранене с месо и такива, които приключиха с месото. Нали, постепенно стана това, защото нищо не става отведнъж и рязко. Резки движения с душата, с тялото не се правят. Всяко рязко движение води до ефекта йо-йо. Запомнете го. Прави се бавно, постепенно, с любов, разбиране и дълбоко осъзнаване, за да бъде ефекта цялостен и дълго траен, така да се каже, дългосрочен план да има добър ефект, да има добър резултат. Така. Както казах, тази светлина техника вие може да използвате за всички събои. Аз я давам предимно вие да работите със себе си и да интегрирате, да внедрявате това чисто светлинно поле във вас самите, там където то е необходимо. И то в енергийните центрове, силово-чистотните центрове, като ще ви дам още една техника. Сега идва при мене тази идея не случайно и аз трябва да я споделя с вас. Тя е свързана с, казва се пак, интегриране или внедряване на определени състояния. Под форма, пак се прави с силата на намерението. В академията ни предадена като енергийна техника, но тя не е само енергийна. Тя е техника, работа с мисъл форма, работа с силата на намерението, работа с визуализация и едва тогава работа с енергия. По същия начин се настройваме. Дишаме дълбоко, отпускаме тялото и работим само с лява или дясна длан. Тази е много по-простичка техника. И тук вече трябва да усетим от какво има нужда. Примерно имаме нужда от спокойствие, имаме нужда от увереност, имаме нужда от решителност. Да кажем, ще работим с тези три варианта и ние ще внедрим тези три енергии в нас, тези три състояния в нас. По този начин ще променим и силово-честотното поле. И с дясната ръка или с лявата, кой с която желае. Вече сме електризирали полето. Със силата на намерението ние заявяваме: внедрявам спокойствие. И се получава един лек повейн, който всъщност е потока, който ние внедряваме вътре в нас. И отново работим с двата силови центъра. Това е сърдечния и слънчевия сплит, защото обикновено те трите, или ако усетим над трите, казах, защото значи говорим за сърдечния, слънчевия сплит и тук долу 2
пръста, по-скоро под пъпа, се намира сакралния или емоционалното тяло. С трите центъра се работи и внедряваме там, където усетим. Дали в областта на сърцето, дали слънчевия сплит, дали емоционалното тяло, там, където има нужда. Например, емоционалното тяло. Внедряване на спокойствие. И в този момент обаче вие сте в покой, т.е. няма работа на мисълта. Тялото е отпуснато и вие знаете, че сте проводник на лечебната космическа сила. Тя преминава през ръката ви и вие насочвате осезаемо към сакралния център. Внедряване на решителност. Сега отиваме към слънчевия сплит. Толкова дълго, колкото усетите, че е необходимо. Може да повторите до 3 пъти. Тази техника продължава 2 минути, 3 минути, не повече. Зависи колко състояние искате да внедрите. Колко настройки искате да заредите във вас. Казахме спокойствие, решителност и третата увереност. Да кажем увереност, сърдечния. Тук. Резонираме тук увереност. Интегрирам увереност. Дишате дълбоко и равномерно. Интегрирам увереност. Толкова дълго, колкото е необходимо. По този начин вие променяте своето силово-честотно поле на трептение и го повишавате. И дори сега в момента виждам на екрана, без да съм включвала никакви допълнителни светлини, полето светна. То просто свети. И обикновено, дори когато правя тези практиките, и някой път ми се случва в огледалото да наблюдавам какво се случва, енергийното ми поле светва. То се повишава. Така че вие трябва да работите с силата на намерението. И грам да не се съмнявате в това, което правите. Просто го правите от сърце, от душа и се оставяте в поток. Тогава работи, тогава действа. Това са условията. Така че можете спокойно с тези техники да работите. Така, сега ще споделя, че състоянията на човешкото съзнание са две. Основно състояние и работно състояние. Ние току-що, предавайки ви тези техники, ви показа как може да влезете в работно състояние на съзнанието. Тоест да работите с силата на намерението, да работите с потока, в който сте и този поток да минава през вас и вие да го насочвате съзнателно към мястото, което искате да промените на енергийно-честотното поле. В случая работим с чакрите и съответно това е процесът, при който вие влизате в режим работен. Основният режим е всичко останало, което се случва около вас. Когато влизате в работен режим, е задължително тук да няма мисълта да не работи. Практикувайте, ще го постигнете с практика. Просто е нужно да работите върху себе си целенасочено и да практикувате. Давам ви много простички техники, които имат прекрасен резултат. Когато ги усъвършенствате, сами ще се уверите в това. Така. Сега продължаваме с фокуса на самурая. Темата, която на мен лично ми е любима, тъй като аз я разработих. И тук ще ви споделя, да, преди да започна с темата фокуса самурая, ще ви споделя за 4 книги, които са много полезни и които бихте могли да си ги набавите. Аз лично съвсем случайно намерих една уникална, прекрасна книга в библиотеката тук в Пловдив. Много интуитивно, просто преглеждах цял ред с много книги и изведнъж попадам Астралният свят. Борис Моносов. Това е много известно руско име.
И той предава тук техники на атлантската школа. Така, книгата е Астралният свят на Борис Моносов. Тук се говори също за асамблиращата точка или събирателната точка. Как да работим с силата на намерението, с мисъл формите и как да работим с нашето астрално тяло, да пренастройваме честотите на тялото, да влизаме от основно състояние в работно състояние. Тук има различни техники, разбира се, тези, които ви дадох, ги няма в тази книга. Така че ви препоръчвам, полезна е. Следващите две книги, свързани с асамблиращата точка, но те са за тези от вас, които обичат приключения, харесват им всички теми, свързани с духовния шаманизъм и индианските духовни школи. Това са две книги на Карлос Кастанеда, с които аз проходих в моя духовен път преди много години, през 2004 година. Всъщност аз започнах да чета Карлос Кастанеда. Пътуване към Иксланд е първата книга, която аз прочетох и тя преобърна целия ми свят. Искам да ви кажа обаче, че ми преобърна целия свят в положителна посока. Толкова, т.е. появи се един цял нов свят пред мене, преживявайки това, което е описано в книгата. И по-късно, доста по-късно, може би 10 години по-късно, аз открих Силата на мълчанието на същия автор, Карлос Кастанеда. И от тук вече ще преминем към темата за исихастите и силата на мълчанието. Да, пропуснах още една книга, тъй като споменах и Айкидо, бойното изкуство. Още една прекрасна книга, която ви препоръчвам. Айкидо на всекидневния живот, така се казва. Прекрасни неща има вътре, точно за универсалната енергия Ки, как да я владеем, как да се научим тя да тече през нас. И тя тече постоянно, да не я задържаме в себе си. Това е изключително важно. Пак ви напомням, за да тече универсалната енергия Ки, така се кръстили на изток, не случайно носи това име, е нужно да пием много вода. Много вода, мили мои. 2 до 3 литра на ден, не по-малко от 2 литра. И отделно са чайовете и другите напитки. Но аз ви препоръчвам да преминете на вода и да пиете много вода всеки Божий ден, за да може да няма застой на патогенни енергии във вас. Да чистите постоянно. Изпиете ли една чаша вода, знаете, че сте по-чисти с една чаша вода. Като аз ви съветвам да ползвате по-рядко бутилирана вода, която се купува от магазина. По-добре използвайте, пак може да ползвате същите туби, но си наливайте изворна вода, някъде високо от планината. И пийте чиста изворна вода. Много е важно, за да чистите пълноценно вашето тяло и душа, защото и душата се пречиства. То е взаимен процес. Те са едно вълшебно огледало, душата и тялото. Така че вие е нужно да пиете много вода. Аз сега ще си изпия чашата. Светлините атрибути, за които ви казах в предишните семинари, имайте особено отношение към тях. Обичайте ги. Не се привързвайте към тях. Обаче, ако нещо го загубите, изчезне, развали се, заменете го с много любов. Разберете, че предишното вече си е свършило работа. Той е приключило. Тоест, приключили сте с него, трябва да набавите нещо ново. Така че към вашите светлини атрибути отнасите с любов, с много внимание. В същото време, ето аз винаги съхранявам водата дълго време в стъклен съд преди да я консумирам. Тоест тя се зарежда по различен начин. Особено ако пък минава слънчева светлина през кристален съд, тогава се получава ефекта на дъгата. И целият спектър от светове се зарежда във водата, което я прави много по-силово, честотното поле се повишава. Така че пийте вода и чистете себе си на всички нива с радост и благодарност. Това е моето послание. И сега продължаваме натам с силата на мълчанието или
българската духовна школа на исихастите, но тя е вплетена още от древни времена. Има я от времето на траките, вероятно идва от Атлантида. Тоест, говорим за предисторическа практика на исихаст. Тя е древна, защото това го има навсякъде. Сега ще ви споделя екран и ще ви покажа една статия, която е полезна. Така, споделям екран. Вие ще ми дадете знак дали виждате. Споделяме екрана. Можете да дадете знак. Виждате ли екрана? Да. Добре. Така. Сега, за това, защото изключително много прецизно използвано словото в този текст. Аз ще ви прочета една малка част, за да усетите и да вникнете. А цялата статия ще я споделя в учебни материали, който желая може да прочете цялата статия. Разбира се, ако вие се заровите в темата на исихазма, е цяла съкровищница, повярвайте ми. И сега започваме. Свидетели сме на един изключително интересен феномен. В наши дни все повече расте интересът към така наречената мистика, изобщо към мистичните и тайнствени явления. Това е очевиден знак, че е започнала преориентация на човешките интереси. Защото почти цялата човешка дейност през последните няколко века, особено дейността на европейски и американски човек, е била насочена към освояване на космоса и материята, към освояване на външните пространства. Тази едностранчивост се предизвика от отчуждението на човека от неговите вътрешни пространства и е довела до конфликт между човешкото същество и неговите действия и въздействия, разбира се, върху околното пространство. Повърхността на външния свят сякаш е погълнала дълбочината на човешкото същество. Но когато човешкото същество стане плитко и повърхностно, светът му става тесен. Това е съвсем естествено. Човекът под своята природа е по-дълбок и по-просторен от космоса, в който пребивава. От тук и и неговия глад за дълбочина и широта, който измеренията на тази материална реалност не са в състояние да наситят. Че тази дълбочина на търсенето се е появила и у нас, за това свидетелства интересът, пробудил се през последните десетилетия. А църквата и извън нея, към духовното движение, наречено исихазъм или палмизъм, това движение, което е било особено силно застъпено през 14 век и времето на Великотърновската духовна школа, и което е органично свързано с личността на свети Григорий Палма, така, дълго време е било забравено, а от някои хора под влияние на западната литература понякога и пренебрегвано. И така, що е исихазъм? Той действителен ли е, както някои биха искали да го представят като болна мистика от миналото, или нещо съвсем различно? Неделята на свети Григорий Палма и светите дни на Великия пост, като призив към цялостно духовно и телесно преобразяване, са изключително подходящи за размисъл на това важно духовно движение за историята на православието и за духовния живот изобщо. Исихазмът – сърцевина на духовния живот. Първо, да видим какво точно означава думата исихазъм. Нейното буквално значение е мир, покой, тишина. Ако искате ми вярвайте, в момента цялото ми тяло настръхва, когато чета тези редове. Между другото, у православните подвижници тя още от древност е означавала нещо много повече и имала един по-дълбок смисъл. Онова, което характеризира човека и света, в който живее, е непрестанно безпокойство и изменчивост. Затова човек постоянно копне за спокойствие. И както според човешкия опит, спокойното море не излиза на морската повърхност, а е в морската дълбочина. Така според опита на светите подвижници и вътрешният мир на човека трябва да се търси в човешките дълбини и отвъд тези дълбочини. Исихията е именно това. Търсене на такъв вътрешен мир, който
превишава всеки ум. Тя не е просто спокойствие, намерение на тихо място за живот и пребиваване, а битийно събиране на човешкото същество и живот в своя вътрешен център, сърцето, а чрез него събиране в Бога и чрез Бога като единствен източник на всеки истински мир. Това е много силно изказано. Просто словото тук е използвано невероятно точно, истински, дълбоко е. От тук и най-добрият превод на сръбски на думата исихия е предложеният от отец Юстин Попович молитвено безмълвие. Безмълвието не значи пасивност. То предполага огромно духовно усилие и борба срещу страстите, като първоизточник на цялата разсеяност и дисхармония на човека. Докато пророк Моисей мълчал, каза свети Григорий Палама, обяснявайки този мир, се чува глас от Бога. Що викаш към мене? Това е мълчание, което говори по-силно от думите. Тишина, която прераства в дълбок вик на човешкото същество, който придобие такова молитвено безмълвие, казва свети Йоан Лествичник, е познал дълбочината на тайните. Такъв вид исихия, изобщо исихазъм, обикновено се свърза с горспоменатото духовно светогорско движение от 14 век. Но ако се вгледаме по-задълбочено, ще видим, че той е характерен за целокупния православен духовен живот. Достатъчно е да погледнем, например, древния Патрик, сборник със слова на египетските старци, за да се уверим, че исихазъмът не е някакво ново изобретение, а съществува от край време като начин на живот и път на спасение. И тук приключвам с цитата. Спирам споделянето. Така. Вие ще имате възможност да прочетете цялата статия. И не само, ще ви добавя допълнителна литература, възможно е и книга към това. Разбира се, четиво, което в никакъв случай няма да ви натовари по никакъв начин, ще ви даде, просто ще ви надгради, просто ще ви отвори съзнанието. Че изключително важно е да разбираме защо мълчанието е злато. Нали? Тук не става въпрос за мълчание, да си мълчим, когато има някакъв конфликт, неразбирателство или някой ни тормози и ние да си мълчиме. Тоест не говорим за мълчанието под формата да преглъщаме и да потискаме себе си, а мълчание да осъзнаваме колко много ни дава това да пазим този вълшебен, аз го наричам вълшебен орган, тук ларингса, целият говорен апарат от пренатоварване е изключително важно. За хора, които са много дейни, много контактни, работата ни свързана с общуване, с говорене, е много важна и качествената почивка, и то регулярно. Не когато ние си поискаме, защото не разбирайки този процес, а когато сетим, че тялото ни има нужда. Тогава трябва да сме в покой. Аз съм в случай буквално да изключвам цял ден. Имах и миналата седмица такъв случай. Изключих се цял ден. Не отговарях на телефонни обаждания. Но, за щастие, аз работех с силата на намерението този ден да нямам телефонни обаждания. Единствените хора, с които аз се чух, бяха майка ми, синът ми, баща ми, 3 разговора. Останалите просто успях да ги пренасоча за следващия ден и този ден остана пълен покой, без да говоря. Един ден. Но той е твърде недостатъчно. Искам да ви кажа, че има практикуващи мистици от различни школи, които практикуват мълчание по 1 седмица, 2 седмици, 3 седмици, 1 месец. И тогава се случват невероятни чудеса в живота им. Аз съм разговаряла с такъв човек, който го е правил това 1 месец на мълчание. Но той много добре разбира, осъзнава този процес. Това е всъщност част от исихазма. И когато след 1 месец той проговаря, той до такава степен е събрал, толкова се е събрал в себе си и е настроил тялото на съвсем други честоти, така че е намагнетизирал цялото си същество. Той е изключително магнетичен. В момента, в който отвори устата си, гласа, който излиза като той се лее като бистър поток, като медена река. Той просто приковава вниманието и
и ти можеш в захлас да го слушаш такъв човек. И аз започнах да чета една много интересна книга за един син монах от Трилската света обител, който разказва как едно време монасите всъщност са прекарвали месеци наред буквално в мълчание и молитва, нали, молитва и работа. Те са имали малки градинки, работили са колкото да преживяват. Били са в така наречената пустиня. Пустиници са наричали там, където няма светски живот, няма други хора, за да могат да се отдадат на този вид исихазъм. И когато тези монаси са слизали в манастира и са общували с другите хора там, те са имали невероятно силно магнетично въздействие и в същото време са били невероятен канал на мъдрост. Толкова свята мъдрост, че те са описани в множество книги, тези монаси, с каква невероятна мъдрост те са изричали и са казвали неща за всяка душа, която се среща на пътя си, са могли да променят енергийно-частотно поле, да лекуват, да преобразяват тази душа и тази душа променя пътя си след това. Получава много силни прозрения и съответно се получават така наречените чудеса. Чудесата ние сами ги творим и можем да сътворяваме чудни неща едва когато навлезнем в тези сфери на духовната мъдрост, на нашите велики свещени духовни школи започнем да практикуваме. Едва когато започнем да практикуваме, може да се увериме в резултатите, чрез резултатите, в това, което то работи. То работи от векове, от хилядолетия и до ден днешен. Но то е много загубено в този свят. Хората толкова са се загубили тук. Вие виждате, те са изследователи на външния свят, но малцина са онези, които изследват вътрешната си вселена. А ние сме точно такива. Ние изследваме вътрешната си вселена. Така, това е по темата за исихазма. Продължаваме с работа с третото око. Една много интересна тема, която ще продължим в следващия семинар. Работа с третото око. Всеки манифестор задължително трябва да развие дарбата, ясновиждане с третото око. Как може да го направим това нещо? Може да се упражняваме всеки Божий ден. Всеки Божий ден. И аз ще ви споделя в учебната папка към този семинар материали, които са свързани с работа. Като сега, само един момент искам да ви споделя една конкретна. Не съм видя къде съм отворила. Да. Не е тук отворена. Да, тук е отворена. Okay. Един момент. Само да видя, защото аз свалих на десктоп тази картина. Искам да я споделя, за да я видите. Да, чудесно. Вие ще започнете работа с нея. Сега споделям екран. Дайте ми знак дали виждате. Да. Добре. Сега, когато вие фокусирате вниманието си, това е фокус на самурая, фокусирате вниманието си в тази точка в далечината, тя така се вижда, се едно в далечина, червената точка по средата на тази картина, вие ще може да видите една спирала, която се движи в триизмерно пространство. Вярвам, че повечето от вас го виждат. Това е само началото да настроите фокуса на самурая. Той се състои в това да виждате в триизмерните пространства, отвъд това, което вижда обикновеният човек в основната настройка на съзнанието. Вие по този начин ще влизате в работно състояние, виждане с третото око. Ще ви подготвя материали, с които вие ще можете и с други картини да започнете да упражнявате третото си око. Всеки Божи ден, не повече от 3 до 5 минути, вие упражнението. Направете го тази седмица до следващата ни светлина среща и тогава може да споделите
докъде сте стигнали във вашите упражнения. Но няма как да постигнете фокуса на самурая, без да развиете способността си да виждате с третото око. Нали, това говорим обаче с тези картини. Не само то, на различни нива може да се работи с третото око, но това е едно от стъпалата, едно от основните стъпала. Сега, аз съм извадила не случайно, освен тази картина, набързо само една ретроспекция ще направим. Отново ще споделя екрана. Така, виждате ли екрана в момента? С познати картинки, Да. които Виждам. много пъти съм ги показвала и през останалите предишни курсове, но тук говорим за надграждане. Тук виждате светлинното поле човешко с така наречените торсионни вълни, като виждате под формата на чаша, която си представете, че отгоре надолу вървят потоците, отгоре надолу влиза космическата енергия и излиза през стъпалата. Когато обаче се задържа в човешкото тяло, има патогенни условия, така да ги наречем, причини, първопричини, за задържане на тези потоци. Те не могат да преминат през тялото. Най-вече много често се натрупват тук в краката, болки в краката и стъпалата се получават и изкуваност, разбира се, на краката, долната част на тялото. Затова тук аз много горещо препоръчвам танците и особено народните танци. След малко ще превключим и на една друга вълна с музиката и силата на словото. Но танците изключително много помагат също да преработим тези енергии, да отпушим тези канали тук отдолу, които най-често се запушват и всъщност да излъчим енергията. Всъщност си представете, тези торсионни полета не излизат, т.е. цялото това нещо трябва да е ето тук да свършва. Не свършва тук по средата на коленете, то свършва под стъпалата. Така си го представете. Значи тази схема не е на 100% правдоподобна, така да я нарека. Просто цялото тяло е градено в тази мрежа и този поток всъщност ето така тече. Посока отгоре надолу и всъщност през краката ние преработваме тези енергии и те отново се издигат нагоре. Тоест ние ги отдаваме и на земята и една част съответно отива към потока, към отново космоса, към небето. Така че трябва да сте наясно какво представлява това поле от торсионно поле, така да го наречеме, и как протичат енергиите през него, т.е. космическата енергия. Това е сега. Третото око, понеже ни е много важна тема във връзка с фокуса на самурая. Много е важно каква паста за ви използвате. Държа тук да го подчертая. Аз в скоро време дори оставих моята любима паста с алоe вера, която не съдържа флуорид, и започнах да си мия зъбите с сода за хляб. Сода за хляб купувам си, разбира се, такава проверена марка. Аз се проверявам и с радиостезия, така че да е подходяща за мене и да е безвредна. Тя по-скоро изключително много помага на устната кухина. Искам да кажа, че се чувствам прекрасно. Просто как си мия зъбите, много простичко. Слагам четката зъби под водата, за да е мокра. И съм си взела в едно бурканче сода за хляб, малко сода за хляб, потапям четката вътре, тя си поема колкото е нужно и стърквам зъбите от всички страни, буквално и венците. И какво се случва тази сода за хляб? Знаете ли какво прави? Тя локализира цялата среда. Тя лекува венците, лекува устната кухина, ама всичко лекува. И една част дори чрез люнките попада навътре, хранопровода попада в носоглътката. Това е изключително добре и полезно, защото тя е минимална част, тя не може да ни навреди. Защото аз съм ви дала в предишните курсове лечение с сода бикарбонат и там имаме определени условия, нали, да протече лечението, съответно се взимат определени дози за определен период от време. И ако се продължително да се взима, то тогава
от лечебен ефект става плачевен. Нали? Така че и всяко лекарство си има своята специфична доза, но в случая, когато си мием зъбите с сода за хляб, просто това може да е дългосрочно и е напълно безопасно. Препоръчвам ви го, защото това ще се отрази и върху епифизата. Вие виждате в момента на картината епифиза, която е калцирала в следствие на, значи, изключително много вредни вещества има така наречените газирани напитки. Всички газирани напитки, без изключение, въздейства върху епифизата неблагоприятно и нездравословно. Захарта, така наречената бяла смърт, във всичките й варианти. Кафява захар. Да, аз ползвах една фруктова захар, между другото тя е безвредна, тя може да се използва от форми. Тя е прекрасна. А, Фруктовата захар е добре, но всички други форми разновидности на захар просто е добре да се намалят. Колкото по-малко, толкова по-добре. Ако искате да развивате своите божествени дарби, това е пътя. Пътя на самоотричане от нашите пристрастия. Това, което ни харесва и към което сме се пристрастили всъщност, е нужно да се откажем и да следваме принципа. Първо трябва да дадем от себе си, за да получим. Искате по-високо ниво на самосъзнаване, искате по-високо ниво на себеопознаване, искате да изкачите следващата стълба в вашата еволюция на душата, тогава е нужно да дадете от себе си и да се откъснете от своите пороци и зависимости, така да се каже. Също така, тук аз напълних за 7-дневната програма за изчистване на черния дроб и жлъчката. Тук епифизът още веднъж да покаже тази светлинна, миниатюрна лилава антена. Вие виждате тук на тази схема, която прилича на шишарка. Не е случайно. Тук имаме и сечението на Фибоначи. Една статия ще ви споделя за сечението на Фибоначи, която е свързана с едно филмче, което е много интересно. Също ще ви споделя в учебната папка. Така, продължаваме натам. Светлинните полета в състояние, когато е цялостно и тялото е здраво. Той изглежда по този начин. И когато липсва енергия или имаме умора, заболяване, схващане, скованост, болки, там където липсва енергия, там жизнена енергия, там се получава пробив, енергиен пробив и оттам съответно на физическо ниво ние изпитваме болка на разположение. Тоест, в днешно време не се виждат слайдовете. не се От торсионното поле нататък още. Добре, благодаря. Да, тък му ти писах от че има... Не, аз не виждам чата, не се появява. Затова да ми казвате веднага в такъв случай. Защото не ми дава зелена светлина, че всичко се вижда и аз да ги показвам. Добре. Още веднъж споделям, за да ги видите. Надявам се да ги видите този път. Добре, ще ви ги споделя така. Значи показвам ви ето така. Ето го. Виждате ли? Да. Добре, ето е тази снимка, която ви показах на калциралата епифиза. По този начин изглежда. Тя е запечатана. Тя не може да работи нито да излъчва, нито да приема. Фактически при нас един вид се спира работата с Светия Дух. Спира се работата с интуицията, с чувство, знанието. Ние не можем да приемем от космическия разум, нито да предаваме, нито да приемаме. Така изглежда тя. Сега споделям следващата, за да видите нейната форма, прилича на шишарка. Ето я. Ето е светлината антена, която ви казах. Толкова е мъничка. Полетата изглежда като шишарка. Ще ви споделя за сечението на Фибоначи. Така, след което продължавам с споделянето, за да имате визуална представа за нещата. Сега споделям двете светлинни полета. Това, което започнах да обясняваме, когато човешкото тяло страда от липса на жизнена сила,
Тогава има пробиви в енергийното поле, силово-честотното поле и там, където има пробив, там се получава проблем. Примерно, тук ще бъде в дясното бедро, дясното рамо пробив, може би в прасеца ще има пробив и тук може би дясната страна на главата, шията, ще има неразположение в дясната част на тялото. Затова ние трябва да знаем как да си набавяме качествена жизнена енергия веднага и как да преобразяваме светлинното си поле от това състояние в това състояние. И не на всяка цена, защото, както казах, ние може да си помагаме, но понякога болестите изискват време или състоянието на неразположение време, което ние също трябва да навлезнем в а, вътрешните нива на душата ни, за да видим какво там не е наред, какво ние пропускаме, къде ние грешиме. Това, че не вървим, може би, в правилната посока, нали, да си зададем правилните въпроси, за да получим и правилните отговори. Затова се дават така, затова се дават тези състояния. И накрая ви споделям така. Ето тук, когато имаме нискочастотно поле, тогава се захващат за нас така наречените муфлоци, тъмни същности от астрала, които започват да смучат от нас жизнена сила и съответно да им пулсират лоши мисли, лоши идеи, на лоши състояния на съзнанието, т.е. на нискочастотни вълни. Това ще рече самосъжаление, разочарование, недоволство, раздразнително. Всичко това се импулсира от такива същности. И за да можем ние да повишаваме силово-честотното поле, сега ще ви споделя, свързано е с звуковото пространство около нас, да поддържаме истинска чистота и дори бих казала хигиена. Хигиена на звуковото пространство около нас. Изключително важно е това нещо. Ще ви покажа, ще ви демонстрирам какво имам предвид. Момент. Само един момент. Така. Добре. Би трябвало сега да се получи, понеже преди малко не ми се получи. Сега го правя втори път. Готово. Виждате ли в момента? Мисля, че трябва да е окей. Сега, започваме с високите честоти. След това ще свалим рязко честотите надолу, ще го усетите като дискомфорт и раздразнение. Няма да ви хареса изобщо. И след това отново ще дигнем честотите. Това е с цел да осъзнаете вашето звуково пространство, какво се случва, когато преминавате и слушате музика или словото се лее по радиото, по телевизията, всяка дума, която се изказва, с какво намерение се изказва, особено по новините е много тежко положение, там се снижава рязко полето, вие го знаете това нещо. Но вие искам да го преживеете тук, за да си ядете сметка колко е важно в ежедневието си да го внедрите това усещане за чистота на звуковото поле. Дори когато се возите в такси, в таксито слушате някаква музика, която е с ниски чистоти, текстовете са ужасни. Вие имате право да кажете на таксиметровия шофьор, може ли да смените станцията, при нас винаги казвам, с радио едно или просто да изключите едно от двете. И те винаги се съобразяват с моето желание. И така звуковото пространство променя честотите моменталически. Значи при мен е толкова чувствително реагирам. В момента, в който чуя нискочестотни, не мога да си намеря място. Аз не мога да остана в това пространство. То ни казва, промени го, защото или го промени, или излез от него. Едно от двете. Ти не принадлежиш на това пространство. Ти си с толкова високи честоти. Ти не принадлежиш, но не можеш да го промениш, защото то е пуснато от апарат, то е пуснато от устройство. Не са хората около тебе. Ако са хора около тебе, може да го промениш и да въздействаш. Но когато от устройство, бъдете на штрек. И сега започваме. Мили мои, с
С тази любима моя песен на Андрея Бочели. I pray you'll be always and watch us where we go and help us to be one in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our way. Lead us through a place, guide us with your grace to a place where we'll be safe. La luce che tu dai, I pray we'll find your light nel cuore resterà and hold it in our heart. Ricordarci when stars go out each night, eterna stella sei nella mia preghiera. Let this be our prayer. Quanta fede c'è, when shall be my day. Lead us to a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be saved. Sogniamo un mondo senza più violenza. Това е достатъчно. Тази песен има много силно въздействие, много миротворяща, много въздействаща. Вярвам, че всички го усетихте. Сега преминаваме към нискочестотното поле. Бъдете готови, изстрелваме се и имайте търпение. Знам точно защо искам да го преживеете. Ще ви обясня след малко. Обещанията ми държа да си останат тайни строго. Всеки мой не за мен, ще живея без за мен. Казва, че харчил съм пари, хубаво е без жен. Как ми е на мен сега, ще живея е така, правя сега по-доста. От колона без срам, но ми е на мен сега, да живея е така, правя сега по-доста. От колона без срам. Така, това беше достатъчно. Така, добре. И продължаваме, за да вдигнем малко честотите. Вече отиваме към нашите корени. Само да спомена за чалгата като явление в българската култура за последните 30 години. Тя е изкуствено създадено явление, което е подхранено с милиони чуждестранни валутни средства. В същото време чрез нея се създаде един невероятен социален експеримент в нашето общество и той беше напълно успешен, защото поколението, което израсна, което се роди след 90-та година и в днешно време тези хора са на 30 години. Тези хора са на 32 години всъщност. Аз работя с такива българи на 32 години и виждам какъв хаос е в тях, в тяхната душа, какъв хаос е и колко са се отдалечили от българския корен. Много често това се случва, дори в семействата им, как да кажа, да има фолклорни така, наченки или някакви дарби. Само чрез насока тези млади хора могат да отидат и да се запишат на народни танци или народно пеене или нещо, което да пробуди корена. Много е сложна цялата
това, което се е получило за тези 30 години. И тези млади хора имат огромна нужда от пренасочване на техния фокус. Защото фокусът им тотално в тази чалга култура е много с ниско честотно поле. Всъщност, когато сърдечната чакра или която е да чакра, но тук говорим и за сърдечната най-вече, работи на ниски честоти, тя приема и предава енергия на тъмните светове или нишите иерархии. Това ще рече, че тъмните иерархии черпят от нас. Когато ние слушаме такава музика в ежедневието си, и т.е. хората, които слушат такава музика в ежедневието си, това е техния свободен избор, разбира се, те черпят от тъмните светове и в същото време тъмните светове пък черпят от тях. Т.е. тези хора захранват тъмните светове. И така, това исках само да вметна. Продължаваме с българския корен. Ой, Морика, Oi, moristo mi sevi kodo čuje, Bukaj mi dumaj golube, Bukaj mi dumaj golube, Gorna dolna makala, Papa Batamiana. Gukay mi gukay kahube, Papa Batamiana. Kabale, kabale, ori, kabale, kabale. Oi, moriva di seco ne boteia, di semo mi craneia, di semo mi craneia, nito seco ne boteia, Nilo samo macradeia, Gugaj mi dumaj golube, Nilo samo macradeia. Kabale, kabale, mori, kabale, kabale, mori, kabale. Да, с най-голямо уважение към нашите български корени и слушахме цялата песен, която е наистина много, много въздействаща. Една от любимите мои песни. Сега имайте търпение, защото искам да включа светлина, тъй като сме в зале Слънце. Тук има едно специално устройство, което трябва да включа, за да има достатъчно светлина. Да видим. Добре. Включа добре. Добре, устойчиво. Така. Първо. Да, така по-естествена светлината.
А, всички усетихте, вярвам, че всички усетихте в каква тъмна дупка е затънало българското общество. И всичко това е във връзка и с звуковото пространство около нас. Какво се лее в него? Какво звучи в него? Изключително важно е вие да проумеете какъв звуков фон тече около вас и да спазвате хигиена, чистота, да избирате съзнателно музиката, която ще слушате по всяко едно време без изключение. Когато не можете, се настройвате на чистоти да не ви въздейства. Т.е. затваряте полето да не ви въздейства, ако не зависи от вас. По същия начин, с кои хора ще общувате? Хора, които използват груби думи, които ругаят, които просто имат грубо отношение дори към себе си на първо място и след това към останалите. Просто спазвайте или дистанция, или не общувайте често с тях, или се опитайте пък да им насочите вниманието, те да променят, така да се каже, отношението към себе си и към другите. Сега ще ви дам един забавен пример с моя баща, тъй като моя баща, той живее от 2-3 години сам. И това му е много, много тежко. Трудно му е, но това му е кармична задача. Трябва да се научи да живее сам със себе си и то в хармония и да се грижи за здравето си. Това е неговата кармична задача в този живот. Но на него му е толкова трудно, че множество пъти той се позволява да използва ругатни за всяко нещо. Дори той гледаше кокошки или в градината, като се не защяло и нащяло, ругае. По българския начин, вие всички го знаете кой той е. Което е опоручаване на майката, разбира се, светинята майка, но мъжете не го осъзнават какво правят. Те просто изливат яда си, недоволството си по този начин. Те трябва да го изкарат от себе си. Всъщност това е от една страна е лечебно, от друга страна пък е много увреждащо. Тоест те използват механизъм и път да изразят недоволството си, който също е увреждащ. От една страна чистят себе си, но от друга страна пък увреждат околните. И въобще се трупат карма с ругатните, трупат невероятна карма. Всяка груба дума и ругатня и свързано пак с майката съвсем е тежка карма на словото. И всъщност, когато той идваше тук в Пловдив, той си позволяваше, то несъзнателно ставаше, аз видимо казах баща ми, всеки път, когато ти използваш тези думи, тези фрази, ще те глобявам по 5 лева. И той почна да се вика, тя пенсията няма да ми стигне. На първи момент на самосъзнаване, колко често използва тези думи. Аз с едно изречение го накарах той да се замисли, колко често използва тези вредни думи. В следващия момент го накарах да се засмее. Той видя ситуацията от забавната част. Обаче аз бях сериозна, казах татко. Всеки път ще те глобявам с 5 лева. И първия път, когато ние започнахме тази игра, аз наистина го глобих с 15 лева. Той се позволи 3 пъти да го направи. И 3 пъти аз го взех, 5 лева. Ти си глобен. И всъщност, като стигнахме до 15, той спря. Почна съзнателно да внимава какво говори. И започна да се хваща, че всъщност за най-малки дреболи той до такава степен този навик го е внедрил в себе си през годините, че е направо той такъв паразит. И всъщност аз му помогна да се изчисти от един словесен паразит, който също сваля силово-честотното поле, но тези тъмни муфлоци се закрепват към нас, когато ние използваме такива думи, ние сваляме честотното си, силово-честотното си поле и почваме да черпим от тъмните светове. Трябва да го знаете това нещо. Всеки път и ставаме проводници. И тези тъмни същности могат много да ни навредят. И те карат, особено мъжете ни карат към алкохол, към грубиянство, към какво ли не, нали? Насилие, ако щете. Това всичко идва от въздействие на тъмните светове върху тези мъже. Но те не осъзнават чрез словото как стават канал на всичко останало. Така че словото е много важно да е изчистено, за да не сте проводник и канал на тъмните светове. Така, мили мои, искам само да направим още една ретроспекция накрая, като заключение на тази светлина наша среща и да преговорим
минахме през събирателната точка, какво представлява тя, как да работим с нея, светлинните техники за пренастройване на нашето светлинно тяло на всички нива, методите за чистене, а, изчистване на звуковото пространство и владеене на това звуково пространство, кармата на словото, да не си позволяваме това нещо, това е много тежка карма. Не трябва да се стремим в действията си да не вредим на нито едно живо същество. Всичко, което правим, трябва да е толкова осъзнато, с действия, мисли, чувства. Слово, подчертам с дебела линия, слово, да не нараняваме и да не навреждаме на нито едно същество. Трябва да се стремим към това нещо. Това е висш принцип на равновесието. Тоест, ако ние навредим на някое живо същество, то ще се върне като бумеранг. Под някаква форма на нас ще ни бъде навредено. Колкото по-малко вредиме, толкова по-добре за нас, толкова по-бързо ще се издигнем нагоре в следващото ниво на нашето развитие. Така. Много е важна връзката с природата. Народните танци ви ги препоръчвам и не само. Поста и молитвата, т.е. съзнателно хранене, да знаем и да научаваме повече за това, кога и как нашето тяло се чувства добре, с кои храни се чувства добре, с кои храни снижаваме, какво въздейства на нашата епифиза, как ние черпим жизнена сила чрез храната, как да си набавяме качествена храна. Най-качествената храна е домашна, произведената. Включително да си гледате крава, да си ядоите тази крава, това мляко да си го сварите, да си направите кисело мляко или да го подсирите, или да го направите на кашкавал. Най-чистото нещо. Тази крава обаче да е пасла навън на зелени пасища и да не яде изкуствени храни и да е гледана с любов. Тогава ви гарантирам, млечните продукти няма да ви вредят чак толкова много. Но мога да ви кажа също така, че еволюцията на съзнанието изисква отпадане не само на месото, но и отпадане на млечните продукти. Лека по лека ние се движим по тази спирала. Ще отпаднат много храни. Тестените изделия, всички житни ще отпаднат. И всички храни, с които ние така сме свикнали, и те така са кодирани в нас векове наред, прераждане си, представете, не сме свикнали с тях. И от тук нататък новото време изисква от нас да отпадат, да се появяват други комбинации от храни, които са много по-леки, за да може да израстваме нагоре. Това грубо и физическо тяло трябва да се превърне в светлинно тяло и да разгърне своя божествен потенциал. Това и храната съответно трябва да се избира много внимателно. Практикуване на тай чи. Аз си споделих техниката. Ако вие имате т.е. това е, извинявам се, не е техника. Това е практика за култивиране на съзнанието и на тялото. И ако ви имате въпроси, не се колебайте да ми пишете и да се свържете с мен. Ако ви откликне душата, искате да практикувате, задължително се свържете с мен. Ще ви подкрепя, ще ви помогна вие да тръгнете по този път, защото тези упражнения са много простички и лесни, но те дават гигантски резултати за много кратко време и издигат не само съзнанието и тялото ни на други светлини честоти, така да ги нарека. Самоглобяване или влизане в тета състояние. Практикувайте това, което ви казват. То става за секунди, дори за част от секундата. Отпускане на тялото, дишане, влизане в потока. Вие сте в тета състояние. Вие можете да творите, вие можете да създавате енергийни потоци, да работите с намерението, да използвате своята лечебна сила, както за себе си, така и за други хора. Ако е позволено с више, работете за самовглобяването и влизане в тета състоянието. Работете за отваряне и работа интензивна с третото око. И разбира се, силата на мълчанието. Не на последно място. Научете повече за исихазма и повярвайте ми, там има много, много голяма магия
магнетизъм, ви го наречам. Магнетизъм. Мощен магнетизъм. Тогава ставаме магове. Истински магове, въздействаме изключително мощно на на външния свят, когато овладеем нашия вътрешен свят и го изучим. Чрез силата на мълчанието ние повишаваме нашето магнитно поле. Магнетизма става пъти по-голям и едва тогава ние може да светим на много да светим още по-силно, още по-мощно слънце да се превърне. И така, това е за днес. Радвам се, че бяхме заедно. Пожелавам ви лекота, увереност и още по-дълбока самосъзнатост по този светлинен път на разгръщане на божествения потенциал и постигане на еволюцията на душата на по-високо ниво и очистване на чистене с любов и благодарност. Без его. Чистим с осъзнатост, че много да чистим, но пък и уважаваме себе си, обичаме себе си, благославяме себе си за това, че работим върху себе си. Това е изключително важно. И практикувайте техниката за емоционална свобода, която ви дадох. Повярвайте ми, много ще ви изстреля нагоре. Заедно с този сега светлинен тунел, в който се намираме и всичко случващото се около нас и в глобално, и на планетарно ниво, и в космическото пространство изобщо. Благодаря ви, че бяхме заедно и до нови срещи!